Здравейте, приятели, и добре дошли и в този влог от Люксембург. Пристигнахме вчера след обяда, но честно казано нямахме много възможност да снимаме, а и искахме да го караме малко по-спокойно, да разгледаме мястото, да опипаме почвата, както обичам да казвам. И така днес вече започваме с същинското обикаляне, като всъщност главната ни цел тук са коледните пазари. Заради тях дойдохме. Лятото сме минавали от тук, но мисля, че зимата е със сигурност по-доброто решение за посещение на това прекрасно място. Ще се разхождаме из коледните базари, ще хапваме вкусна храна. Набелязала съм си и още няколко локации, забележителности. Ще видим. Темпото ни ще бъде по-спокойно. Общо взето тук сме само за една нощувка, 2 дена. Мисля, че е напълно достатъчно като време. Ако ли не, близо е, ще се върнем отново. Но да, нека да започваме. В момента се разхождаме по Адолф мост, като гледките от тук са наистина прекрасни. Ето, сами може да видите. Ако идвате в Люксембург, отбележете си това място, защото със сигурност е must visit. Адолф мост е едно от местата, които наживо изглеждат дори още по-впечатляващо, отколкото на снимки. Построен е в началото на 20 век и дълго време е бил най-големият каменен арков мост в света. Той свързва старата част на Люксембург с новият град и минава над долината на река Петрюс, едно от най-зелените и красиви места в града. Отдолу мостът изглежда още по-мащабен, а когато се огледаш наоколо, осъзнаваш колко добре е вписан целият град в природата. Това е нещо, което много ми харесва в Люксембург. Нищо не е натрапчиво и всичко си е точно на мястото. Само на няколко минути от тук се намира и Платео Борбон, по-модерната и по-оживената част на града. Контрастът между двете зони се усеща много ясно. Повече движение, повече светлини, повече живот и точно това е едно от нещата, които правят Люксембург толкова приятен. За много кратко разстояние сменяш атмосферата напълно, без градът да губи своя характер. Много добре се подреждат магазините тук. Жестоко е, но още по-жестоки са и цените. Направо са безумни. Честно казано, магазините в Люксембург са подредени страхотно. Всичко е много чисто, подредено и изглежда супер апетитно, но ако трябва да сме напълно честни, цените също се усещат, особено при плодовете, млечните продукти и месата. Нищо не е евтино, но пък качеството личи още от пръв поглед. Точно такива места много добре показват как се живее тук, какво купуват хората, как изглежда ежедневието им и какъв стандарт на живот има в страната. И да, определено Люксембург не е бюджетна дестинация, но пък всичко, което виждаме, изглежда направено с много внимание към детайла. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
приятели, пристигнахме на вторият коледен базар, който е всъщност един от най-големите тук в Люксембург. Вярвам и един от най-красивите, тъй като има страшно много атракциони и забавления, най-различни будки с всякакви вкусотийки, сладкиши, печива, също така и много ръчно изработени играчки. Наистина е страхотно. Сега ще потърсим някъде местенце, където може да седнем и да изпием по един горещ шоколад, може би и да хапнем нещо, след което продължаваме с разходката. Вантермарт е един от онези коледни базари, в които просто не знаеш на къде да погледнеш първо. Навсякъде има движение, светлини и хора, които се разминават във всички посоки. Тук определено беше най-оживено от всички места, които посетихме в Люксембург. Имаше доста хора и на моменти си беше направо напрегнато, но точно това показва колко популярен е този базар. Въпреки тълпите, атмосферата си остава много жива и празнична. Усеща се, че това е едно от местата, където всички се събират по Коледа. Това не е базар, на който идваш за тишина и спокойствие, а за енергия, шум и истинско коледно оживление. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da. Oh, oh. La da da da. Oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da. Oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. Yes, these are don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again. To see you again. Приятели, хапнахме, заредихме сили и вече сме на третият коледен базар. Сега ще ви разходя малко и из него. Този е по-малък, но пък и няма толкова хора, което е супер честно казано, тъй като на предният имаше наистина много хора. Страшна блъсканица и общо взето никак не беше моето. Но да, хайде да се разходим и из този. Лецебургер Крещмарт на Плаз де Арм е съвсем различен като усещане. Тук всичко е по-компактно, по-тихо и по-спокойно. След по-натоварените места, този коледен базар ни дойде точно на време, без блъсканица, без напрежение, просто разходка и време да се огледаш. Мястото е много приятно за обикаляне, особено ако искаш да усетиш Коледа без тълпи и шум. Атмосферата е по-лежерна и ти позволява просто да забавиш темпото. Понякога точно по-малките коледни базари оставят най-хубавото усещане, защото ти позволяват да се насладиш на момента, а не просто да минаваш през него. Some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do
you like to be here too? It's Christmas, outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arms. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. И вечер мястото придобива съвсем по-различен вид. Колкото е празнично през деня, толкова по-празнично и магично изглежда всичко вечер. Сега сме в процес търсене на магнити, тъй като, както знаете, съм им любителка, и обожавам да ги подарявам на близките ми. Вчера, всъщност, когато пристигахме, видяхме на 2 места, но честно казано въобще не ми харесаха, а пък и цените им бяха наистина жестоки. Затова сега ще поразтърсим и ще видим какво ще намерим. Докато обикаляхме магазините, търсейки подходящи магнити за близките, можехме да се насладим на детайлите в интериора, подредбата, светлините и малките изненади навсякъде около нас. Всеки магазин имаше своя характер и позволяваше да се потопиш в празничното настроение без да бързаш. Беше приятно да разглеждаме спокойно и да избираме сувенири. След като се поразходихме и разгледахме внимателно магазините, продължихме към следващият коледен базар – Пляс Гийом II. Атмосферата там е малко по-оживена и има още повече празнични детайли за разглеждане. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. И така, приятели, в крайна сметка си намерихме местенце на 4-тият коледен базар, който всъщност е наистина прекрасен. Имаме си и огънче и сега чакам Християн да ни докара по едно греяно вино. Ето го! Стига! Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. И така, приятели, тръгнахме си от коледния базар, стоплихме се, разгледахме, беше наистина прекрасно. Сега продължаваме с разходката ни и търсенето ни на магнити, тъй като все още не сме намерили, но имаме още около 2-3 часа преди да си тръгнем, така че мисля, че е достатъчно време, за да намерим все нещо. И да, продължаваме с вечерната разходка. С Християн дойдохме в една библиотека, която много прилича на тази в Букурещ, Карусел, и е наистина прекрасна. Сега ще ви разведа и с нея. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known. A few moments later. Приятели, навън вече е тъмно и е толкова красиво. Честно казано ми е малко мъчно, че няма да останем и тази вечер, но Люксембург ни е само на 6 часа път с кола от Хамбург, така че може да идваме когато си поискаме. Този път обаче дойдохме с влак, тъй като хванахме много на оферта билети още на черният петък. Да, Люксембург ни изненада повече, отколкото очаквахме. Затова нямаме търпение да се върнем отново. Слагаме край и на това приключение. Радвам се, че го споделихме заедно и ще се видим отново скоро с следващо такова. Чао и до нови срещи! Oh, oh,
С наближаването на вечерта, коледните базари в Люксембург придобиват съвсем различен вид. Светлините от будките, музиката и леко блещукащите декорации създават усещането за истинска празнична магия. Хората се разхождат спокойно, смехът и разговорите им допълват атмосферата, а ароматите от греяно вино, печени ядки и сладкиши се разнасят навсякъде около нас. Разходката из будките ни позволи да усетим града в неговият празничен ритъм, забавление, уют и живописни детайли навсякъде. Вечерният Люксембург наистина впечатлява и кара да се потопиш изцяло в коледното настроение. С затварянето на деня и приближаването на момента за тръгване, усетихме колко приятно впечатление оставя този град. Люксембург ни показа красиви гледки, уютна атмосфера и автентични моменти, които със сигурност ще ни накарат да се върнем за още едно посещение, за да го разгледаме още по-пълно. И сега, докато се насочваме към влака, с усмивка си спомняме за всички малки моменти, светлини и топлина, които направиха този ден специален. Tree and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you, baby. This year it's just gonna be you and me. By the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas